Ти спиш ли? Колко часа сън събра тази нощ? Все повече хора страдат от безсъние, въртене до късно, събуждане по няколко пъти и ставане без енергия. Липсата на качествен сън влияе на всичко, на настроението, на концентрацията, на имунитета. Аз открих естествена подкрепа за по-спокоен сън и свежо събуждане. Комбинацията от продукти на LR. Рейши за релакс и баланс, пробаланс връща минералния баланс и успокоява тялото, алоe вера, лекота и детокс за по-добър сън, коластрум за силен имунитет, защото здравето и сънят вървят заедно. Омега – храна за мозъка, нервната система, намалява стреса и успокоява. С LR станят става по-лек, а утрото по-свежо. Пиши ми, за да ти разкажа повече и как сега аз пия по 8-9 часа.